Ние ще започнем, защото имаме само час, а имаме много неща да ви кажем. На мен много ми се иска и Цецо да поговори малко повече за тестовете, но това не знам дали да не го оставим за следващ вебинар. Но е наистина много хубава тема, която си заслужава да поговорим и за нея. Добре дошли на всички в нашата серия от вебинари EX Talks. Това е поредица, в която си говорим директно и практично. Винаги имаме хора от практиката за преживяването на хората в компаниите. Днес ще си говорим за нещо, което доста често остава на заден план, а това е именно грижата. Не е онази грижа, която описваме в уебсайта и кариерната си страница, а тази, която наистина хората усещат. Грижата, която се вижда в това какво им даваме и за какво им даваме избор всъщност. Ще си поговорим малко повече за Employee Experience, ще поговорим малко повече и за EVP, което е Employee Value Proposition. Ще покажем как придобивките могат да бъдат не просто разход, а стратегически инструмент и особено тези, които са създадени, разбира се, с мисъл и хората ги искат и са полезни не само за хората, които са в офиса, но и тези, които са на как се води, на фронтлайна, на полето, които буквално са там за нас. Ще се срещнем с Цецо от Плеги, който говори преди малко. Здравей, Цецо, благодаря ти много, че си с нас. И той ще разкаже малко повече за това какво правят те в Плеги, какви придобивки имат, какво за тях е ангажираност. И разбира се, с нас е и Галена Георгиева от Плъкси, заедно с Вики Ценова от Плъкси, но Галена ще има честа да ни разкаже малко повече за Плъкси, за придобивките изобщо какво са, как работят и така нататък, защото аз си признавам и на тях казах, че до сега съм работила в компании, в които не е имало такива придобивки и ми е много интересно изобщо как работи. Преди да започнем обаче, аз съм Вентислава Николова. За тези от вас, които не ме познават и се виждаме за първи път, основател на WorkVibes, агенция за подбор, обучение и Employer Branding и повече от 10 години съм в сферата. Аз съм HR, рекрутър, била съм хетъв, подбори, развитие, център за знание, много екипи в една от най-големите български компании. И всъщност организирам Employer Branding Summit тази есен на 26 ноември в София и тази серия е част от нашите при-ивент събития, свързани с събитието на 26 ноември. Така, след това представяне. През какво ще преминем днес? Аз долу-горе го казах. Ще си поговорим малко повече за Employee Experience, защото ми е много важно във всяка една серия да давам малко знание. И след това много бързо минаваме към Цецо и към Галенка, с които ще си говорим за придобивките, ангажираност, ваучери и заобщо всичко, което ние можем да дадем на нашите екипи. Като говорим за Employee Experience, често си представяме нещо, което е много голямо. Проект, програма, нещо сложно. Обаче EX не е, EX накратко от Employee Experience не е единична инициатива, не е някаква нова платформа, която ние използваме, нито пък е онези анкети, които пускаме веднъж на година, за да измерим пулса на нашите хора. Employee Experience всъщност е всичко, което те преживяват, цялото преживяване на човека в една компания. От това как се чувства на бюрото си, даже от това как изобщо преминава процеса му на подбор, тестове дори, всичко свързано с процеса на подбор, през това как се чувства на бюрото си, през това дали може да намери информацията, която му е необходима лесно и бързо, примерно телефон на колега, политика за хоум офис, къде си оставям отпуска и така нататък, до това дали се усеща от нещо значимо. Employee Experience всъщност не се случва на определени дни и дати, то се случва всеки ден в малките неща, в това дали човека има усещането, че компанията е мислила за него, докато създава средата, в която той работи. И за да разберем малко повече Employee Experience, можем да го разбием на тези три основни преживявания или измерения, които виждаме в момента на екрана. И това са всъщност физическото, дигиталното и културното преживяване на един човек в компанията. Започваме с дигиталното преживяване, за което всъщност си говорихме в предните два вебинара, които бяха с TalentLift, които са ATS система и с EHR електронни трудови досиета. И всъщност дигиталното преживяване е начина, по който хората взаимодействат с системите, платформите в ежедневната си работа. Като това, разбира се, включва всяка една платформа, която използваме. Както казах, от това къде си правим тестовете и как те изглеждат, къде кандидатстваме, каква е кариерната страница,
през платформите за онбординг, ако има такива, през платформите, в които си говорим вътрешно с екипите, дали е Viber, дали е Slack или е нещо по-професионално. И изобщо всичко, което по някакъв начин включва дигитално преживяване. И за да направим това преживяване позитивно и добро за хората, за да го харесват те и да са доволни, защото все пак от цялото employee experience дигиталното преживяване заема цели 30%, ние можем да направим, защо не ми се сменят? Е така, можем да направим следните подобрения. Първо да картографираме всички точки на контакт, които има човека с платформа и къде се губят те най-често. Не разбират къде да подадат молба за отпуск, не разбират къде да си подпишат допълнително споразумение, ако е дигитално или го пък подписват на хартия. Всяко това място, което в момента се случва дигитално, да бъде преразгледано. Попитайте всъщност хората си, кои системи ги затрудняват най-много, къде се губят, кое не могат да разберат. И разбира се, осигурете мобилен достъп, особено ако имате хора не само в офис, но и хора на терен, така наречените фронтлайнери, за които споменах в началото. За тях е много важно да се чувстват част от цялото, а не ние и вие, т.е. ние тук в страната и те управлението в София. И всъщност всяко едно нещо, което направите като подобрение за тяхното преживяване, ще ви се отплати в пъти. И ако можете, намалете броя на платформите, защото аз ви казах, била съм в голяма компания и знам, че един човек може на ден да трябва да превключва между повече от 12 платформи. Имаш една за измерителите, една за комуникация, имаш мейла, имаш Teams, нещо за срещи, имаш не знам си какво, не знам си какво, не знам си какво. И в един момент ти просто превключваш едни табове, едни прозорци, което е изключително изморително, а вече има много решения, които са по-комплексни и позволяват минимум интеграция, ако не и изобщо събиране на цялото нещо в едно. И всъщност в повечето от нашите серии и Xtalk си говорим точно за тези платформи и системи. И разбира се, обучавайте хората си как да използват дигиталните инструменти ефективно. Не ги оставяйте просто, той от младото поколение по дефолт би трябвало да разбира всичко дигитално. Ами не е така, защото да, от младото поколение е роден дигитален, обаче е роден с добри дигитални инструменти, а някои от нашите стари дигитални инструменти не са с много добър UX. Тоест, малко е трудно да бъдат използвани. Затова е важно да ги обучаваме. И разбира се, измервайте време на изпълнение. Ако едно нещо е дигитално, но все пак отнема много повече време от това да бъде свършено по друг начин, аналогово, то няма много смисъл да го правим така, нали? Може би следва да направим някакво подобрение. Следващата сфера от Employee Experience, която заема цели 40%, повече от 30%, е самото културно преживяване. Културата, която ние изграждаме. Това е усещането, което даваме на хората и усещането дали те принадлежат. Отново не е онова, което пишем в кариерната си страница, в брандбука, какви са ни ценностите на сайта, а са реалните отношения между хората, между менеджери и екипа му, между колеги, как се говори, как се уважава времето, как се уважават самите хора, как се дава признание и обратна връзка и изобщо как се вземат решения. Културата се изгражда реално от всички малки ежедневни действия. Дори и как отговаряме на имейла си, дали можем да дадем мнението си без страх, че може да бъдем наказани или уволнени. И изобщо как празнуваме успехите и неуспехите, дори как се реагира на тях. Казваме обикновено, че културата е това, което се случва, когато шефа не е в стаята, но е хубаво и да е това, което е когато шефа е в стаята, защото означава, че културата е еднаква за всички. Ам, и да, тук нали, може да се говори много, няма да наблягам твърде много на културата, защото е една огромна тема, в която има и други експерти, но тя е част от преживяването на човека. Конкретни съвети, които може да направим, за да направим културното преживяване на нашите таланти по-добро е това са наистина за мен минимума, който трябва да имаме. Давайте честа и автентична обратна връзка на хората, наистина в ежедневната комуникация. Не чакайте да дойдат тези one-on-one срещи или конкретни месеци, в които правим оценка. Просто опитайте да давате постоянна обратна връзка. И обучавайте менеджерите се също на това какво е култура. Не само хората, които са под тях, защото всъщност те са примера и ако те не бъдат обучавани на поведение и комуникация, то няма как и надолу да има такива. Така че е много важно менеджерите да бъдат включени.
Създавайте ритуали за признание, за празнуване на малки победи, изобщо ритуали, които сплотяват хората и ги карат да се чувстват част от общност. И нещо, което изключително е важно за мен, осигурете справедливост в процесите. Нека има еднакви правила за всички и прозрачност в решенията, а не всички са равни, ама някои са по-равни. Това изключително много демотивира хората и влияе на ангажираността, а пък все пак тук си говорим и за ангажираност. И слушайте хората си редовно. Има много начини, има и анкети, има one-on-one срещи, има формални и неформални разговори. Просто опитайте се наистина да чувате какво хората казват и ако нещо се повтаря, влезте в дълбочина и вижте защо се повтаря това нещо. И физическото преживяване, третото измерение на Employee Experience, на преживяването на хората, отново заема 30%. И какво е всъщност то? Може да си представите по името. Това е всичко, което хората виждат, докосват и използват в ежедневието си на работа всъщност. Това е така наречената осезаема част от Employee Experience и отговаря на въпроса как изглежда, чувства и звучи работата в тази компания. Включва, очевидно, работното пространство от типа на бюра, столове, осветление, шум, всичко, което е в офиса или извън офиса, когато говорим за ремоут сетинг. Включва и достъпа до Мгм. технологии в смисъл хардуера, телефон, лаптоп, но и софтуера също. Включва и всякакви удобства, които имаме в офиса, като кафе, вода, храна, зона за релакс. Включва безопасност и здраве и тук всъщност влизат и придобивките. Придобивките са част от физическото преживяване за хората в компаниите, защото имат реално отражение върху ежедневието и благосъстоянието им по всякакъв начин, като ваучерите за храна, които са реална подкрепа за бюджета на човека, грижа за здравето на човека, достъп до спорт, допълнителни застраховки. Това са все част от физическото преживяване в преживяването на един човек в една компания. И тук това, което можем да направим е да винаги да осигуряваме комфортна и функционална среда. Аз смятам, че повечето от компаниите в България се справят сякаш с физическото преживяване. Поне основното това, което е в офиса, но все пак важно е да даваме избор за оборудване, добри материални средства от рода на лаптопи, слушалки, офис столове дори. Тук ми беше много смешно, като пишех това в презентацията, е, че назад в миналото имаше в една от компаниите, в които съм била, проблем с столовете на хората, защото ги боляха кръстовете и това не беше един или двама човека, ами бяха много хора, но тъй като това бяха изключително скъпи столове, поръчани от интериорни дизайнери, които по-скоро са поръчани, защото са красиви, а не защото са удобни, компанията не сменяше столовете, защото са били много скъпи, просто няма как да ги замени с други, които са просто удобни. И в крайна сметка се стигна до съд, защото един от служителите осъди всъщност, че има дискова херния заради стола. Така че дори столовете са важна част от физическото преживяване и не трябва да се подценява. Разбира се, използвайте придобивки с реален ефект, които хората наистина искат. Питайте ги какво искат, питайте ги от какво има нужда. И след малко ще видим, предполагам, че Галена ще ни разкаже повече ваучерите за храна, транспортната подкрепа, ваучери за подаръци, профилактика, спорт, здравно. Всичко това помага изключително много за физическото преживяване на хората. И нещо, което за мен много, повтарям го може би за трети път в рамките на 15 минути, но е много важно. Грижата, която даваме на хората си, трябва да бъде еднаква, както за хората, които са в централния офис, независимо той дали е София, Варна, Русе или където и да е, така и за хората, които са ни на терен. Защото много често виждаме как на хората в офиса, в централата им даваме хибриден сетинг на работа, могат да си бъдат хоум офис, имат масажи в офиса, а пък в същото време имаме хора на терен, за които ние нищо не правим, никакви ваучери не получават, никакви възможности да имат поне някаква грижа за тях. И това влияе изключително много на цялостния employer брандинг на компаниите и на цялостното преживяване и ангажираност на хората. И е важно да го имаме предвид.
И всъщност това, което ми се искаше тук да направя като съпоставка също е, че EX или Employee Experience е истинското преживяване, както до сега си говорихме. Физическо, културно, дигитално, подкрепата, развитието, това, което хората усещат и преживяват всеки ден. От другата страна обаче, ние имаме Employee Value Proposition. Тоест, обещанието, което компанията дава към човека, за да дойде той и да даде знанието и времето си, ние какво ще му дадем като компания. Тоест, това са възнаграждението, придобивките, културата, развитието, какво казваме, че сме всички кампании, визии и страници, които създаваме, интервю процеса, тоест това, което хората очакват и вярват, че ще получат. И много често истинското и това, което обещаваме, всъщност много се разминават, защото едно е в обявите, едно е в интервюто, след това хората идват и то се оказва съвсем друго. И затова, ако ние искаме да имаме едно наистина добро служителско преживяване, добро кандидатско преживяване, добро преживяване за нашите хора в нашия екип, е много важно истинското и обещаното да имат общо и да са еднакви, защото това означава, че ние се справяме добре с задачата да имаме добър, силен работодателски бранд. Всичко друго просто е м- лъжа, всъщност не е така. И преди да преминем към Цецо, нещо, което скоро видях и много ми хареса, това е слайд от Гартнер. Мисля, че добре познавате всички. Гартнер са гиганти в сферата на изследванията и това е от мисля, че e-book, който бяха пуснали на тема точно Employee Experience и казват, че вече сме в сфера, в която преминаваме от чистото EVP, по начина по който го познаваме, към така наречената от тях The Human Deal. Тоест сделката, която правим компании и хора, за да работим заедно, в която Human Deal те казват, че хората трябва да се чувстват разбрани, трябва да има дълбоки връзки между тях и да наистина да чувстват, че са разбрани от менеджерите си. Трябва да има радикална гъвкавост и те да се чувстват абсолютно автономни и свободни и да чувстват, че им се дава доверие всъщност. Трябва да усещат, че са ценени и да им се дават възможности за развитие. Трябва да усещат, разбира се, че са част от нещо много по-голямо, да усещат каузата, да усещат мисията на компанията и да чувстват как те допринасят всъщност до нея. И това, за което сега си говорим, трябва да усещат, че за тях се грижи някой. И да, много често съм чувала тук, ами то, нали, ми дават висока заплата, аз ще си избера дали ще си харча за храна или за някакви здравни услуги. Ами това не е грижа. Да ти дават повече пари в някакъв момент го приемаш за даденост и си приемаш, че това ти е заплатата и всъщност може и още и още. Но когато имаш придобивки, които ти казват, за нас е важно да си здрав, за нас е важно да пазаруваш качествена храна, за нас е важно наистина с теб да се случват добри неща, това означава, че ценим хората си. И защо го правим това нещо? Защо създаваме добро преживяване и EVP и преминаваме към Цецо? Защото това ни помага изключително много хората да препоръчват компанията на свои приятели и познати, а знаем в момента в какъв пазар на труда сме, знаем, че няма хора и знаем, че тези препоръки са ни много важни. Помага също, разбира се, хората да се чувстват по-добре, да постигат по-добри резултати, да се развиват в ролята си. Повишава се ангажираността, защото хората казват, бих избрал тази работа и компания отново. Намалява текучеството. Повишава се усещането за щастие, за благополучие, не само физическо, но емоционално. И създава се усещане за смисъл и принадлежност. Не просто работим тук за нещо, а сме част от нещо голямо и смислено. И това беше моята обучителна част. И сега да минем към диалозите и към нашите гости, защото те са центъра. А, Цецо, здравей! Добре дошъл отново. Анмютнат ли си? Не, слушам, Ето. изчаквам. Добре. Отново много ти благодаря, че се включваш. Ти си, всъщност, може би ще разкажеш малко повече и ти за себе си, но аз те знам като Цецо от Плеги. Плеги, които правят готини игри за оценка, може би така ли да го наречем на талантите, но и всъщност Да. организирате страхотни събития в цяла България, на които мисля, че на едно или две съм била и са много готини. Може хората да се срещат с млади таланти и
си един от звучните гласове в нашата HR-върс в България, защото много хора те познават, много хора те следят и за нас е чест и удоволствие да си тук. Много благодаря. Както казваш, аз не можах да се позная, защото когато бях студент, всъщност ми казаха, че аз за HR не ставам. А, и аз много харесвах хората, много харесвах екипите, много исках да работя по този начин. Случайно или не, после станах предприемач в HR сферата, а, решавайки конкретен проблем, а именно какво правим, когато нямаме опит, как верифицираме, как показваме, че ние имаме умения и сме подходящи за позиция, че заслужаваме шанс да получим работата. И да, всъщност ние правим игри, научни игри. Ако знаехме колко е трудно, нямаше да го правим, но млади ентусиасти това правят. Благодаря, че ме поканихте. Всъщност от години се опитвам да работим, разбира се, с HR гилдията, да даваме някаква стойност, защото все пак поколенията се сменят, нуждите се сменят. Видяхме тук някои важни неща, които ти представи, Венци, и Тяло се замислям за едно нещо и то е, че да, всички казват нали, как заплатата е едно от най-важните неща. И то е вярно. И то хигиенен фактор се усеща, когато липсва. Нали така? През другото време, само че колкото и да натрупваме, ние не правиме човека по-работоспособен. А, Ние не му показваме грижа, отношение, уважение. Ние правим научни игри, оценки, но всъщност бизнеса ни всъщност много повече достига до компаниите като канал за предварително оценени кадри. Приемам го, че скипваме един процес по намирането на хора и после ги оценяваме, като защо да не вземем на готово. Мисля, че всички искаме да ни е по-бързо. И когато Мгм. става дума за по-бързо, аз съм стартъп компания с 10 души. Знаете ли какво отличава стартъпите от другите? Какво? Кажи ни. В случая, ако ние бяхме отделили време да сме най-планиращите, най-добрите, най-организираните, най-опитният и умел екип, всъщност нищо нямаше да направим. Много се радвам, че всъщност бяхме достатъчно бързи и действахме, за да събираме постоянна обратна връзка и наистина да отговорим на едни нужди. За съжаление, не всички компании имат тази възможност да го направят, но това не значи, че не могат да работят с именно такива бързи и гъвкави действащи други компании. Мгм. Аз много силно подкрепям стартъп обществото, защото знам силните му страни, но знам, че понякога думата не винаги е обратна връзка и знам какво демотивира, а възможностите са много големи. Така че, Венци, Окей. готов съм да ме изядеш от въпроси, защото, Добре. както казва жена ми, това е най-лошото ми качество, аз си казвам всичко. Това не е лошо всъщност, но да, може би в семейна обстановка е лошо. Добре, ти работиш доста и с компании. Каза, че сте стартъп, 10 човека сте, но работиш доста и с големи компании покрай и продукта, който имате, и събитията, които организирате. В същото време ти постоянно си в комуникация с младите хора на пазара на труда, които или са вече влезли последните няколко години в него, или те първо им предстои да влязат. Според теб, те какво търсят като грижа? Особено тези по-младите джензита, които са ни постоянно в устата. А, Също аз съм правил много изследвания, тъй като работя почти вече с 20 на учебни заведения. М, И всъщност, напук на всички, не са пари. Всички искат смисъл, значимост, отношение. Това е най-важното нещо и статистиките го показват, защо напускат всяко едно поколение, не само Мгм. младите, и най-големия процент е заради токсична работна среда. Много широко понятие.
което всеки разбира по различен начин. И различните поколения наистина го приемат по различен начин. Но е факт едно. Около 50% от поколение Хикс напускат заради токсична работна среда. Игреците са над 60, а с детките над 70. Значи има някаква причина за това и то е именно свързано а, с работата, с смисъла, с отношението. Отношението винаги е едно от водещите неща, което и всеки млад човек търси и е готов на компромис с всичко останало, ако има смисъл и отношение. Мгм. Даже за Добре, мене, жетките са най-лоялни, най-семейно ориентирани, ако сме и показали, че сме тяхното семейство. И не е защото Мгм. над 20% вече ходят с родител. Не е заради това. Защото наистина вярвам в това, работейки с толкова млади хора и виждам този, който и дава отношение, дали ще е ментора, дали ще е компанията, HR-а или който и да е в процеса, какво после те връщат. Мгм. Добре, с теб в предварителния разговор засегнахме София и провинцията. Защо? Защото аз съм от Русе, може би някой от вас знаят. Цецо, ти също беше от Русе, нали? Имаше Аз връзка само там стабилна се с ожених, Русе. но значи съм от Русе. Да. Да. Добре, да, така е. Аз съм от Русе и продължавам да си работя от Русе, но работя основно с компании в София, кандидати в София. И ми прави впечатление, че когато се свързват с нас клиенти, първо ни казват: направете проучване на пазара, на талант пула, на пазара на труда, какво искат хората, какви заплати, какви придобивки. И винаги в София топ трите неща, които се искат, са допълнително здравно, ваучери за храна и вероятно карта за спорт или транспорт. Едното, това е, нали, третото място винаги се бори. Как обаче стоят нещата в страната? Ти имаш повече достъп до тези хора. Те какво търсят? Ам, Аз реших да си направя проучване в системата с профилите на компании в Плеги. Видях сега, че активни в момента търсещи работа или правещи нещо в системата са една голяма част. И от тях около 65% са в София. Останалите са по страната. Това са компании в Варненския регион, Пловдив, Търново, Русе. Основно там. Нормално е, там работя най-вече с университети, нормално е да търся такива хора. Забелязах, че да, ваучерите за храна със сигурност взимат превес, най-вече, и вече отива транспорта или допълнителното здравно. Не знам, по една или друга причина, явно спорта не взима, не е така от водещите на този етап. Забелязах и, че едни 12% от тия компании, които са по страната, всъщност нямат нито една придобивка. Мгм. Какво значи това обаче? Оказа се, че проверих и се оказа, че тези компании ни плащат най-много за подбор, най-много за имат текучество. По една или друга причина. Аз мога да се радвам до известна степен, но тези хора ще свършат. Нали, така да се каже, те ако не променят нещо в ангажирането си, в задържането, не само в Мгм. привличането, Мгм. тогава ние знаем какво се случва, знаем за случващото се и увеличението на населението по-скоро в столицата за сметка на други места. Достатъчно ще се отрази. Години съм живял в Русе, за да знам, че тези хора ще свършат. И ако една Мгм. русенска компания или търновска не предприеме тези, бих казал, придобивки и ангажиращи методи, в един момент Мгм. просто ще каже: няма хора, но сама ще си е виновна за това. Да, така е. В дългосрочен план това не работи. Абсолютно съм съгласна. От опит и от преживяване го казвам. Добре. Кои са тези малки, според теб, т.е. не според теб малки, но често невидими за бизнеса детайли в Employee Experience, които според теб правят най-силно впечатление на кандидатите, успяват да ги привлекат в компанията? И силно прави впечатление нещата да се случват бързо. Сигурност, когато, независимо дали е млад човек или не, всеки иска това, което му обещават и му дадат някаква ясна рамка, нещата да се случват бързо. Това показва отношение на самата компания, честност. В
това е причината и за тая лоялност. Но аз лично, нали, каквито и придобивки като стартъп да имаме, всъщност най-много се радвам да видя дали в офиса хората се усмихват, дали има една позитивна среда, а това става именно чрез отношение и чрез именно отговор на едни такива търсания, свързани с работния процес, с очакванията какво ще се случи утре или след месец, след година, което показва смисъла от работата. Има ли смисъл това да го правя, ако нещо ще се или няма да се промени? Мгм. Със сигурност грижата е важна, но аз съм опитвал, даже като стартъп, имаме определени бюджети с инвеститори, всичко се одобрява, но опитвахме и ние различни придобивки. Сега ползваме, мисля, че само една-две, но опитвахме, например, с спорта. Аз съм софтуерна компания. Каза се, че програмистите, казах си, те са цял ден на компютър, трябва да ходят. Ами оказа, че тая карта се ползва 4-5 пъти месечно и беше неизползваема. Тя не се използваше. Нали, започваме или спираме една придобивка или нещо, и когато разберем дали се ползва, и то на база обратната връзка. М. Постоянно комуникация. Ние сме едно малко семейство и прекараме повече време се. При мен ли е проблема? Виждам, че другите Пак се с оглеждат. колегите си. Аз съм стартъп, работи повече от 8 часа. Чуваме ли се добре? За момента изгубихме, но вече да. Супер, много се радвам. Искам да кажа, че в случая в малкия ни екип, ние сме едно малко семейство и всеки един човек е огромен процент култура. Мгм. И ако ние не се разбираме за едни елементарни неща, за мен така и във всеки един екип, ние не сме екипи по 100 души. Накрая работим Мгм. с 5, 10, 20 души. И ако не си отговорим на нуждите, каквито са сега, ми ясно е, че излишното няма да го оценяваме. Така е, да. А как решихте всъщност да включите именно ваучерите за храна? Хората ли казаха, вие решихте да експериментирате както с картата за спорт или откъде дойде това решение? По някакъв начин трябва да призная, че ето ние сме софтуерна компания. Ам, програмистите не искаха да идват много в офис. Въпреки, че ние сме на хубава локация, с добър градски транспорт, метро и така нататък, имаме дори паркинг, ако с колите си имат достатъчно високи заплати, за да си го позволят. И И тогава, само че те не искаха и затова решихме поне да й кажем, ето, нали, храната в офиса по някакъв начин, дори обяда ви е подсигурен. Което всъщност имаше своя ефект. А, по стечение на обстоятелствата, някои от фаундърите ние не ползваме точно картите си за храна. Аз, например, постоянно съм в движение. И в случая вкъщи жена ми го ползва за главо. Да поръчва, но Мгм. това е друга тема. Но има своя ефект. Абсолютно има ефект върху цялото семейство, което всъщност показва грижа. Защото масажа в офиса го получаваш ти, но семейството ти остава там, а ваучера за храна може да го ползва цялото семейство, включително и за обяд в офиса, включително и за вечеря вкъщи. И както казаше моята баба от Русненския край, раната прави бурбата. Така че такова е положението. Добре, ако трябва да дадеш съвет на друга компания, предполагам, че често те питат всъщност компаниите за съвети, която те първа започва да мисли за придобивки и какво всъщност екстра да даде, за да задържи хората, какво би казал? С какъв съвет да стартира? Всяко едно нещо, което и ние в Плеги правим, все пак и това правим и с компаниите, винаги да разчитаме на данни, за да вземем обективни решения. Ето единия път ние експериментирахме и видях какво доведе от това до загуба на пари. А, сега истината е, че мисля, че никой не иска да губи пари. А, и точно затова започнахме на база данни и нужди, за да решим какво да направим. Сигурно бих събрал много информация преди да дам конкретно решение, но а,
сигурност ваучерите за храна първо няма да крие, че то ни беше и рентабилно заради данъчната част. А, и беше много по, може би, бързо и добро решение да стартираме. И виждам, че всъщност компаниите, дори тези, които нямат придобивки, всъщност много лесно минават именно първо на това. Мгм. Разбира се, не всички са готови заради различните си поколения да внедрят и нещо различно, допълнително здравно или Мгм. транспорт, но може би това е въпрос на време. Мгм. Прав си, да. Тъй като напредваме с времето, искам да дадем микрофона, образно казано, и на Галена. Последен въпрос. Завърши изречението. Ние показваме грижата като... А, като, като действие, а, действие и предай нататък, защото ние искаме да вкараме някаква мисия у хората, независимо дали правят това нещо. Именно всичко, което правим извън бизнеса ни с софтуер, всъщност е свързано с преживяване в университети и М. започнахме да включваме нашия екип. И нищо, че го правим доста доброволно, видяхме ефекта при тях. Видяхме как в началото, да, добре говориш, до хора, запознах се с страхотни хора, мисля, че можем да си вземем стажанти, мисля, че можем да помогнем на едни хора да постигнат нещо и видяхме, че предай нататък носи едно такова удовлетворение в екипа ни за добре свършена работа и една мисия на самата компания и екип като общност, че правим нещо по-значимо от това да пишем М. код и да продаваме някаква услуга. Така че ние имахме дейности и все още ги имаме, дейности, които са около компанията с някакво обществено полезно действие, което се оказа, че имаше за мен много изненадващ ефект и върху хора, които нито са търговци, нито са маркетолози, нито са, нали, някакви основатели на бизнеса, а по-скоро върху служители. Да. Супер. Много ти благодарим. Аз се възползвам, докато имам свидетели, да те поканя на следващ вебинар на тема тестове и оценка на кандидати, защото мисля, че ще се получи много интересно и на хората ще им е полезно. Благодарим ти отново. Благодаря И ви. сега, Вики, ако може да мютнеш Галена или тя сама, не знам дали ще успее. Имаш права, добре. И заповядай. Галенка, благодарим ти, че си с нас. Благодарим ти, че се съгласи да вземеш част от нашия вебинар. И разкажи ни малко повече за Плъкси и това, което правите вие. Аз също съм изключително развълнувана и много благодаря за тази покана. За мен наистина е чест да участвам в този вебинар. Ще ви разкажа накратко за това какво правим ние в Плъкси България и кои са услугите, които предлагаме, така че те да създават наистина едно усещане за грижа и за признание към служителите. Не на последно място, нашите услуги са много изключително добър, ефективен инструмент за мотивация и удовлетвореност на служителите. Бих искала да започна с една така моя любима фраза, която наистина много ми харесва, на Айнщайн, на велики Айнщайн, която гласи: не се цели към успех, а това да допринасяш стойност. Ние в Лъкси България наистина се опитваме и правим всичко възможно нашите услуги да стигнат до всички служители, така че те да допринесат една наистина добавена стойност за тях, да се чувстват удовлетворени от това, което правят на работното място и да създават тази грижа, за която преди малко разговаряхме от своя работодател. Така, може би разпространения продукт и всички знаем, това са ваучерите за храна. Ваучерите за храна по наредба 7 са напълно необлагаеми с данъци и осигуровки, както за работодателя, така и за служителя. Това е именно грижата, която работодателя предоставя на своите служители. Ето, заповядай, аз ти предоставям ваучери за храна и по този начин искам ти да усетиш, че аз мисля за теб, аз се грижа за твоето благосъстояние.
Мисля за това да се чувстваш добре, да се храниш здравословно, да закупиш това, което наистина имаш нужда за теб или за твоето семейство. Имаме изключително богата търговска мрежа, която включва над 8000 обекта в цялата страна, не само хранителни магазини, включва ресторанти, включва заведения за бързо хранене, платформи, където може да си поръчаме храна, ако нямаме време да сготвим вкъщи, и дава свобода на избор на служителите. Направили сме едно проучване, което показва, че всеки запитан служител, 3 от общо 4 служителя споделят, не 3 от общо 4, не се изразих правилно, но те споделят, че ваучерите за храна са наистина много голям и мощен инструмент за мотивация и че са най-желаната придобивка на пазара. Освен ваучерите за храна, други услуги, които предлагаме в нашата компания, и те също носят грижа, това са ваучери за подарък. Ваучера за подарък може да бъде едно класическо решение, когато е предоставен на хартиен носител в плик, така че служителя наистина сам да усети една признателност от твоя работодател. Може да се предостави както за национални празници, примерно също така наближава вече края на месец октомври, наближава финала на финансовата и на фискалната година, така че всеки може да зарадва служителите си с подаръчен ваучер. По този начин ние даваме свобода на избор на всеки служител да избере това, от което той има нужда, това, което наистина него ще го зарадва. И един малък жест може да донесе една голяма усмивка за служителя и отново да го накара да се почувства специален. Специален за своята отдаденост и работа, която е свършил през годината. Не само за поводи за празник са решение ваучерите подарък, те могат да бъдат също така и на виртуална карта и могат да бъдат предоставени като допълнителен бонус за конкретното лице. Примерно за постигане на определени таргети, на определени цели, свършване на някаква конкретна работа за кратък срок от време. Така че те са наистина един изключително богат асортимент и продукт, с който всеки може да изрази своето отношение към персонала и към служителите си. Да сменя ли слайда? На следващия слайд, благодаря. И сега искам да ви запозная съвсем накратко с най-новата придобивка, която предлагаме. Тя е наистина без аналог на пазара. Това е Pluxee Mobility. Pluxee Mobility какво представлява? Работодателя може да предостави един конкретен месечен абонамент на своите служители, които те могат да изберат какъв вид транспорт и как да го използват. Могат да изберат, примерно, градски транспорт, могат да изберат коли под наем, могат да изберат да зареждат гориво. Така че свободата отново, акцентираме винаги на свободата на избор на служителите, така че всеки служител сам може да прецени кое е най-удобното за него. Има мобилно приложение, където може да сменя, примерно този месец аз съм решила, че искам да използвам сумата и да зареждам гориво, ще го направя по този начин. Следващия месец обаче решавам, че няма да използвам автомобил, за да стигна до работното място и бих желала да си закупя абонамент градски транспорт, така че ще го направя по този начин. Това наистина, между другото, е страхотна идея и страхотна услуга, защото ако се върнем отново на The Human Deal, там видяхме, че хората искат радикална гъвкост. И едно е да кажеш на човека, ами социалната ни придобивка е карта за градския транспорт, друго е да му кажеш, ето ти тази карта за транспорт, която е гъвкава и всъщност ти позволява да я ползваш за каквото на теб е необходимо. И поздравления наистина за тази услуга. Благодарим. Наистина се стремим точно така да предоставяме право на избор на всеки служител, да не ограничаваме хората. Да не кажем, ето, имаш право този месец само да зарежеш гориво от бензиностанция и нищо повече. А как стигнахте до идеята за нея? Със сигурност много хора, предполагам, са имали такива очаквания и запитвания, защото поне по моя път, както аз казах, транспорт и спорт общо взето винаги са някъде там в топ 3. И да, от обратна връзка ли беше? Да, обратна връзка от компаниите, с които работим и не само. Отново сме направили независимо проучване, което самите служители си казват, че това е нещо, от което имат необходимост. Не единствено и само ваучерите за храна. Те са желани инструменти, са почти навсякъде, във всяка една компания.
са въведени и са масов продукт. Но това, което желаят като разнообразие да получават, са наистина отзива беше транспорт. И затова създадахме този продукт и тази услуга. Добре, аз ви казах в предварителния разговор, че винаги компаниите, с които съм работила, не са имали никакви придобивки по закон, колкото и да съм се противила като HR на тази политика, понякога HR не е всесилен. Та, ако някой като мен, който те първа влиза в тази сфера и си каже, добре, искам да взема ваучери за храна за моите хора, през какви стъпки трябва да мине? Лесно ли ще му е, трудно ли ще е? Изобщо какво се очаква да направя като следващи стъпки, за да има ваучери за храна за моя екип? Процесът е много лесен и нещата могат да се случат буквално за много кратък период от време. Най-краткият период от време е 1 седмица, така че когато работодателя открие нуждата и ние предоставим решение за него, че ваучерите за храна са един прекрасен инструмент, в който можеш да задържиш персонал, можеш да окажеш грижа към служителя, нещата се случват бързо. Определено работодателите ги запознаваме с изискванията и това, коя компания може да предоставя ваучери за храна. Изискванията са 3, те не са много, така че почти всяка компания би отговаряла на тях. Едното изискване е ваучерите за храна да се предоставят на всички служители, които са наети на трудов договор или договор за контрол и управление. Другото изискване е компанията да няма изискуеми публични задължения. И третото изискване, тъй като говорим за социална придобивка, възнаграждението на служителите предходните 3 месеца да не се намаля за сметка на ваучерите. Това са основните изисквания. Когато дадената компания отговаря на тези изисквания, бързо може да пристъпим до подписване на договор, запознаване с нашата платформа за поръчка на карти, запознаване с това как служителите могат да използват мобилно приложение и да пристъпим към поръчката на самите пластики. При нас, не знам, може и да отнема много от времето, но само накратко бих маркирала, че ваучера за храна може да се предостави както на пластика, така и изцяло виртуална карта. Тук отново даваме свобода на избор и на хората в компаниите, и на работодателя спрямо сферата, в която се занимава. Ако картата е на пластика, необходимият срок за доставка на тази услуга изисква максимум 7 работни дни. Затова казвам, че наистина срока е кратък и за 7 работни дни може да се справим и да доставим пластиките и да преминем след това предоставяне на служителите и да започнат да изживяват услугата, използването на ваучерите за храна в разнообразната ни мрежа. И това дори ще е на сметка, заради данъчното облекчение. Да. Добре, аз не съм изненадана, Венци, за това, което казва, че има компании, които нямат социални придобивки. Надявам се този брой да е наистина минимален. Има и всъщност това е целта на тези вебинари до някъде също да отрехнем хората, че има и такъв свят и той си заслужава повече и хората го предпочитат. Добре, ако има някакви въпроси от страна на нашите гости, които са тук в вебинара, чувствайте се спокойни да ги зададете в чата. С помощта на Вики ще ги видим и прочетем. Аз нищо не виждам, Вики. Ако някой пише, не мога да го видя, но да, ще те помоля ти да кажеш. И всъщност аз имам въпрос. Ваучерите за храна на една и съща стойност ли трябва да са за всички? Защото ти каза, че е задължително всички да ги имат, такъв е закона, но на една и съща стойност ли трябва да са? От миналата година има промяна в принципа на предоставяне на ваучерите за храна. Работодателя може да избере дали да предоставя на всички служители една и съща сума, като максималния праг е 200 лева, или да вземе принципа на отработен ден. Тоест това отново работодателя може да прецени. Мога да кажа, че там, където има голямо текучество на хора или сезонен характер, обикновено хората избират отработения ден, за да бъде справедливо предоставянето на ваучери. Но където нямаме специфичност в дейността, откровено казано, най-добрият вариант е те да бъдат една и съща сума за всички служители. Така облекченията ще бъдат повече и ще мине за компанията. Психологически е много някакси поне
така си мисля аз. Едно е да получаваш едни 150-200 лева бонус всеки месец, друго е да ги ползваш за нещо смислено, защото го виждаш реално това като резултат. Не ги харчиш тези пари за нещо глупаво. Така че за мен това е много добро като решение. Имаме ли въпроси, Вики, или аз да си продължавам с моите? Продължавай, нямаме въпроси към момента, Венци. Добре. Аз защото да имам интерес и затова си имам списък с въпроси. Давай. Както разбрахте, аз съм в Русе и примерно това по някакъв начин влияе ли на мрежата, която вие покривате с ваучерите? Може ли така да се случи, че аз ще купя ваучери на екипа и те ще кажат ми то няма къде да ги харчим? Не, това не може да се случи, защото нашата мрежа е наистина изключително богата и разнообразна. Работим с всички национални вериги и също така с доста локални. Дори малки квартални магазинчета също приемат нашите ваучери за храна. За това, кои са обектите, мога веднага след срещата да ти изпратя списък с обектите в Русе, така че да се запознаеш. И още нещо искам да вмъкна. Когато предоставиш ваучерите за храна на своите служители, те ще си свалят нашето мобилно приложение и ще могат да видят всички обекти, които сме локализирали в града и не само в Русе, в околностите. И ако са примерно командировка в някой друг град, също могат да дадат своята локация и ще видят кои са партньорите пък в този град, с който работим. Така че изключително лесно е харченето на ваучерите. И е моя любима част, също искам да кажа. Супер. Между другото, аз тук също бих се включила с комплименти към нашия екип търговска мрежа, тъй като включително съвсем наскоро изпаднахме в тази ситуация. Ние непрекъснато се стремим да добавяме стойност към отношенията си с клиенти и партньори и често се случва така, че дори клиента да е локализиран някъде, където е, да кажем, в някаква индустриална зона, някъде, където липсва насищане на търговски обекти. Всъщност нашите колеги от търговска мрежа се стремят да сключват договори с обектите, които представляват интерес за служителите на съответния работодател. Тоест списъка не е краен и ограничен, той расте със всеки изминал ден. Непрекъснато, да. Супер. И тук сега имаме въпрос от Емилия Главаджанова. Ваучерите имат ли срок на годност? Изискване да бъдат използвани до определена дата. Супер въпрос, не се бях сетила. Да. Ваучерите за храна, да, имат срок на валидност. Те са валидни 1 година от месеца на зареждане на самите ваучери. Така че това е техният срок на валидност, а самата пластика също има срок на валидност и тя е 5 години, така както всички банкови карти. Тоест аз мога всеки месец да не си ползвам картата и накрая за Коледа да направя страхотна софра с всички ваучери. Добре, супер. В мобилното приложение, между другото, може да се следи валидността на всички суми, които са заредени и средствата от тях са налични в баланса на служителя. И едно предимство, което дигитализацията ни донесе, е това, че когато човек има натрупани средства от няколко месеца назад и отиде на касата да плати, автоматично транзакцията дърпа по-отдавна заредените средства, за да се избегне точно изтичането им. Страхотно. Добре, имаме ли още въпроси или да преминем към затварянето на нашия вебинар? Няма повече въпроси. Но ние оставаме на разположение, ако възникнат на контактите на Букси България. Изключително много ви благодаря и Цецо, Вики, Галенка, че бяхте с нас и дадохте малко повече знание. Контактите на Цецо и на Галена ще бъдат изпратени в последващия мейл към вас, веднага с записа, т.е. след около, може би, 40 минути. Вие сте добре дошли да се присъедините към нас в следващото издание, което е следващия петък. Отново темата е придобивки, този път гъвкавите придобивки на ReBenefit. И всъщност техен гост ще бъде Радо от Ascent България, който ще разкаже малко повече за това как пък те използват придобивките при тях в една IT голяма компания и заобщо какви са плюсовете. И не мога да пропусна да кажа, заповядайте и на нашия Employer Branding Summit този ноември, 26 ноември в София.
в Международно висше училище по бизнес до Paradise на Van Gogh 7. Ще имаме гости от компании като Revolut, Coca-Cola, HubSpot, JetBrains, едни от най-големите брандове в световен мащаб. Техни представители ще дойдат и ще разкажат малко повече за това как те привличат, ангажират и задържат талантите си в тези компании. Ще имаме и представители на Plexi и на нашите партньори EHR, Talent Lift, изобщо много компании, които се грижат за това да направим преживяването на служителите, на нашите таланти по-добро. Така че очакваме ви там. Билети има на www.ebsummit.bg. Отново ви благодаря на всички и до скоро! До скоро. Викси?